Заповядай. Добър ден, адвокат Тошев, че си с празник. Мерси, заповядай. Благодаря. Без юристи не би могло да има право, а без правото – справедливост. Ивайло Тошев практикува професията вече 28 години. Казва, че ключът да си добър адвокат е в опита. Не трябва да се отнасяш, виждаш ли, този казус е лек, този казус, нали, не подлежи на специална подготовка. Не е така. Всяко едно дело се изисква неговата подготовка, неговото внимание, за да защитиш максимално добре интересите на клиента си. Адвокатската професия е наистина чест и гордост да се носи и да се упражнява. Адвокатът влиза в битки всеки ден, но не на бойното поле, а в съдебната зала. Защото адвокатът е обществен страж на правото. Защото адвокатите са тези, които бранят правата и интересите на хората. В тези трудни времена понякога ние адвокатите се оказваме последната спасителна възможност за хората и те често прибягват до нас за защита на децата им, за защита на имуществото им. Да бъдеш адвокат е призвание, защото ролята на адвокатурата е да защитава законните интереси на гражданите. В една истински правова държава трябва да има гарантирано право на защита. 22 ноември е приет за празник на българските адвокати с решение на Висшия адвокатски съвет от 2005 година.